колко вълна. Това е трудно за хващане. Браво, Миша, нищо! Браво! Браво!
Хай, преваля. Тук че и подготвяме, виж кой е в конус. Тук че е за гъби. Или изигра го, ама... Побърши! Ситуацията беше малко по-друга. Давай, давай, той предния път се помъчи това да прави да преси пътя, ама... Той оня можеше да го прескочи, ако иска. Там е проблема. Браво, ме, Ради. Не назад бе, момчета, напред бе! Чудъра на камерата, човек гледа, къде е Роман, чудъра. Тел на кой подари там? Миша, хайде един гол, искам. Том си на падение. Браво, Иво, хайде!
видиш, а? Тео, за втори път! Спри си, а? Тео, не бързай! Дамяне! Ай, Роска! Браво, Роска! Гледи, за той бабиш, бе! Браво, Перси! Миша, да им караш един гол! Ha, ha, ha.
те и си помислях. Му викаме шефа, но... Свиленград. Сега както се измамокреха, са преобличат някъде, че... Да изсъхнат и да починат. Thank you.
Слагаш го пред камерата. Слагаш чадъра пред камерата и към. Оля, стига да прави глупости, пръскаш камерата, причаш с чадъра. Просто го държи. Тук са топката. Пано отгоре на шишовите. Thank you.
Качвам ги в YouTube после. Може да ги видиш там. Къде? Дерия 2006, като напишеш на кирилица, ще видиш. Машини! Ремонт, тя за мна! Само да и за някой чекай. Айде, сини! Давайте! Давайте! Ай, още искаме! Някъде има шест, няма шест.